Наши санитарки и гвардейки, след завършване на специалната си подготовка, заминават за Югославия, за да подпомогнат борбата против върлуващите там болести. Началникът на санитарното училище дава последни упътвания. Радост и въодушевление санитарките гвардейки заминават за братската страна, за да отдадат там грижите и усърдието си в подкрепа на нуждаещите се от тяхната беззаветна сестринска помощ. Сломяване ожесточените нападения на противник около Балатонското езеро, нашите храбреци се подготвят за предстоящето настъпление. Прославилата се родна артилерия излиза на позиция, готова да помете със страшния си огън врага. Ето и славните танкисти на път за бойната линия. Нашите герои женат победа след победа. Напред за последен удар! Целувайки бойните знамена на полковете си, младите войници дават своя обет, че ще служат честно и беззаветно до последно свое издихание на народа си. След тържеството, младите войници с бодри стъпки минават пред командирите си и народа, готови с чест да изпълнят дадената клетва. На добър час към Берлин. Преминали школата на военното училище, юнкерите, произведени в Чинфелдфебел уредник, заминават за фронта. Другари, родители и близки изпращат младите командири с пожелания за жестока разправа с фашисткия враг, нанесъл толкова злини на всички свободолюбиви народи, пожелавайки им също и бързо завръщане като герои на Отечествената война. Заминаваме с единственото желание
да унищожим фашизъма. Нека тевтонците разберат добре на какво е способен нашия народ, когато се бие за своите интереси и бъдеще. На добър път, момчета! Бийте врага там, където го срещнете. В победоносното си настъпление нашата първа армия влезе в красивия някога Будапеща. Командирът на армията генерал Стойчев с група офицери от щаба си разглежда полуразрушения град. Тази ценност германците не успяха да разрушат по липса на време. Тези останки сочат, че тук някога имаше прекрасен мост над Дунава. Напълно ограбеното от гладните банди на Хитлера унгарско население с готовност приема помощта на нашите войски, които редом със съветските войски посреща като освободители. Упорити боеве нашите бойци от славната първа армия завзеха селото Драва Соболч. Помощник командира на армията генерал-майор Щерио Атанасов, придружен от бойни командири, разглежда местата, дето са се водили те. Страшни са последствията от войната. Разрушения и смърт бележат пътя на германското отстъпление. Населението дава сведения за числото на неприятеля и посоката за неговото отстъпление. Така, завземайки една след друга упорните точки на германските войски, освобождавайки по този начин унгарското население от ногтите на фашизма, нашите славни фронтоваци, обхванати във фронтово предмайско съревнование, ускоряват края на най-черния период на световната история, периода на хитлеристското господство и съществувание. Биейки се рамо до рамо с бойците от Великата червена армия и армията на маршал Тито, те осигуряват достойно място на народа ни сред демократичните държави. Съветски и наши офицери разглеждат военните карти и вземат решения за по-нататъчни взаимни действия. Пропъдено от варварските отношения на германците, населението на унгарските селища, завзети от нашите и съветските войски, се завръща в опустошените си огнища. То не притежава нищо повече от това, което е могло да вземе в ръце или на малки каруци. Всичко останало е било разграбено от германските войски или унищожено от пожара на войната. През завзетото унгарско село Салхаш, унесени в победен устрем, преминават наши танкови части. Унгарското население сърдечно приветства нашите освободителни войски. И кавалерията се придвижва към предните бойни линии.
След като биват обискирани, пленените германски войници и офицери се откарват към силните войскови части. Така безславно войния живот на тези военнолюбци, рицари на злото, причинили безкрайно много страдания на десетки мирни европейски народи.